Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Вие сте с Хитове в мрежата на Българската национална телевизия България 24. Днес съм поканила двама гости и двамата са по много сериозни теми. Първият, Диан Димитров, икономист, експерт, аудитор. Нали така? Да, само думата експерт. Привет, между другото, на вас и на вашите зрители. Така да е експертизата в областта на одита. Да, абсолютно. Просто думата експерт никога не ми харесва, защото ако забележите, тази държава са напълни с експерти. Но иначе доктор по национална сигурност. И не са, да. В смисъл... Да, доктор. Да, господин, смисъл, имам докторска дисертация. Заявих какви са намеренията за бъдещия разговор, който ще продължи около 45 минути, но преди това, тъй като болката на деня е събарянето на един паметник, който дълги години е и продължава да бъде ябълката на раздора. Да го бъде ли, да не го ли бъде, памет ли е, не е ли памет, заслава ли е, за позор ли е, какво да направим. Но в край на краищата, ето новата управа, областна управа и общинския съвет, отдавна е било взето решение, между другото, но сега се изпълнява. Хората, едните са настръхнали, другите са щастливи. Имате ли коментар? Ами, вижте, аз, мой коментар може да бъде само като гражданин, нали, човек, чиято адресна регистрация се намира в столична община. Нали, че аз родом и по происход съм от един черноморски град, Бургас. Нали, но понеже от 30 години адресната ми регистрация се намира в София, аз мога да имам мнение на тема паметника на Червената армия. Съветската, да. Нали, мога да имам само единствено като граждане. Аз съм експерт по урбанизъм. Ами смятам няколко неща. Първо, нали, дебатира се наистина от 30 години. Също го махаме, няма да го махаме. Факт. Само че аз така и не видях какъв е проблема да се направи някакво допитване по-сериозно. Ако ще е това онлайн анкета на сайта на Столична община, му викайте. Да е ясно какво иска софиянеца. Защото в крайна сметка това нещо се намира в София. Средния варнец, средния бургазлия, дали ще има ли ще няма моча, нали, не му е работа. Нали, да се изказва. Обърнете внимание, че ние 30 години така и не постигнахме някакъв консенсус, трябва ли или не трябва да го има. В момента управляват, нали, една розова клика Столична община, ама тя спечели с колко 4-5 хиляди гласа, плюс-минус. Ако беше взела Ваня Григорова, сега това паметник се решахме да го позлатим. Нямаше да има... Не може, даже щяхме да, нали, допълнително да го реставрираме, да стане още по-як. Нали, примерно. Така че, видимо, дори мнението на софиянци, кой да ги управлява, нали, 50 на 50, плюс-минус там няколко хиляди гласа, което на милион плюс град, нали, достатъчно пренебрежимо малко. Начина по който се демонтира това нещо, нали, смисъл с флекс и ръката с автомата, нали, паднала долу, е изключително грозен и неприятен. Може би това е някакво послание по-настоящем, нали, тия розови либерали, които ни управляват, както като правителство, така и като град. Може би са го целяли нарочно, може да обикновена некадърност. Нали, аз като... Не, така се е случило, да, сега. Извикали са Чичогошо с флекса, той кот можал направо. Така. В крайна сметка. Така че моето мнение, аз съм по принцип за това, що ми има някаква памет, нали, тази памет да е ясно как ще се запази. Нали, да, той може да се демонтира до тя в музея на социалистическото изкуство. Такива са намеренията. Видяхме как го демонтираха, нали, смисъл, страхотно е. Смятате, че начинът, по който се демонтира, не подсказва намерение за възстановяване. Така ли смятате? Ще го заварите обратно ли? Не знам, не съм. Аз понеже, нали, също не съм учил как се прави заварка, но имам смътно усещане, че нещо, като си го отрязва с флекс, няма тя толкова лесно да го завариш обратно или най-малко ще струва пари. Така, да оставим тази сайна. Така че, моето скромно мнение е, нали, не, на мен не ми харесва да има паметник на окупационната Червена армия, само че начина, по който не бяха питани софиянци, нали, факта, че са почти 50 на 50 разделени, видно на последните избори, и бруталния начин, нали, на разправа с въпросния монумент, е как проява на лош вкус. Така се изразя по-меко. А каква проява, на какъв вкус е начин, по който се създава бюджета и по който вероятно ще го гласуват? Вие казахте бюджет, че има при всички случаи. Ще бюджета... Защото за това съм ви поканил. Да, абсолютно. Вижте, аз така...
гледал съм доста предавания, в които много хора коментират бюджета на държавата. Перо по перо, нали, че дали 1 милиард повече на здравната каса, която също е здравна каца, нали, с ЦА, защото тя е продънена от всякъде. Нали, ако смятате, че 2024-та ви ще станете по-здрава и ще имате по-добро здравеопазване, нали, подозирам, че не живеете с такива помисли. Не виждам много хора да коментират нещо много просто. Нали, бюджета, в крайна сметка, това е функция на управлението. И на икономиката, всъщност. Не ли? Не, икономиката си е икономика. Али? Тя е така, каквато е. Али? Да, ние може да се опитаме да я направим по-добра, но истината е, че вие като управленец, нали, в случай не визирам вас, естествено, нали, така както се случва бюджета на държавата, така се случва бюджета на една частна фирма, така се случва вашия семейен бюджет. Той принципна концептуална разлика няма. Бюджета е функция на вашите стратегически оперативни цели. Като домакинство, ако го преведем на езика. Вземете го като домакинство. Примерно да речем, ако вие искате да изпратите днес сина си след 5 години, примерно, аз имам хлапе 2 броя, али, но да речем, че сина ми, то с не да речем, то е на 12, ако аз искам да го пратя в елитен университет, световен, али, аз трябва да започна да спестявам. Али, от днес трябва да го пращам на уроци и така нататък. Ако обаче нямам, дали, ето една стратегическа цел. Проблема на това управление е бюджета и да го удвоят, и да го утроят. Нали, тук извънземните да кацнат и докарат, нали, едни огромни пари, по 500 евро кюлчета, примерно. Това няма да промени начина, по който ние го разходваме. Ние нямаме стратегически цели, или поне това управление няма. Нали, те дефинираха... Да, но Денков, ето сега съм извадила цитат. Бюджетът е в изключително добро състояние. Да. Инфлацията е намаляла, повишена е събираемостта. Това достатъчно ли е като аргумент да кажем, това е един добър бюджет, на който ние можем да се опрем? Аз не казвам, че бюджетът е лош. Само, че бюджетът представлява следното нещо. Той изпълнява единствено и само вашите оперативни цели, които, за да ви дам пример, нали, с вашия семейен бюджет, вашите оперативни цели са днес да хапнете нещо, да пиенете, да си сипете горило в колата и ако оставя някой лев, дейте и на кино. Mm-hmm. Това представлява. Вие стратегически цели, т.е. да пратите хлапето си в нали, елитен западен университет, да си построите по-голяма къща, да отидете, ако щете, в друга телевизия, нали, която има повече гледаемост и така нататък. Вие като нямате такива стратегически цели, аз бюджета и да ви го отвоя, и да ви го отвоя, и да ви го отруя, единственото, което ще направите, ще започнете да ядете не баничка с боза, ами да речем пържолето на варненските скъпи тереца 300 лева за кило, и да пиете, примерно, не меча кръв вино, ами нещо по-елитно. Резултата, нали, е всъщност, че този бюджет, той се занимава с едно единствено нещо, и това е, как да я кажа, вектора, нали, уста задник, най-грубо казвам. И се занимаваме в момента с стомашно-чревния си тракт. Това представлява този бюджет, за което не е виновен Асен Василев като такъв. Нали. Ще стигнем, разбира се, и до него. Но при липса на някакви стратегически цели, вие нещо за реформи да чухте. Нали, пример ще ви дам. Изляха тестовете на ПИСА. Не знам, що я викат ПИЗА, между другото. Да. Нали? Ама няма значение. За грамотността. Нали? Ми не, защото нали, звучи като английското ПИС и по тая причина... нали го озвучават със за, няма никакво значение. В деня, в който излязаха тези резултати, защото Денков все пак е академик, и колкото и сам да си е дал титлата в БАН, нали, като министър, факт е, че той, неговата наукометрия е доста сериозна и никой не мога му отрече, да, нали, достиженията. Това, че като министър-председател е пълна издънка, нали, оставяме го настрани. По никакъв начин не означава, че... И каква учен... е връзката сега с оценката на ПИС? Ами, ако обърнете внимание, този, както му казва неговия шеф Певски, нали, това момченце, не знам, обръщате ли внимание как се отнася Певски с академик Денков, който му е два пъти на годините? Нали? Вие кажи лично речи. Чули ли сте така да казва това, да, разбира момченце? Разбира се, Певски в кулоарите на Народно събрание каза това момче. Така че, пуснете си, значи, БНТ. Стилистиката на общуване и комуникация ще оставим на страни сега, нали, за нашите. Но... Макар, че това си заслужава да се поговори, но вие казвате, че няма стратегически намерения, да, този... Не са зададени стратегически намерения, този човек, бюджет. В момента, нали, говорят за инвестиции.
Ами аз не знам в какво точно инвестират. Вие чули сте някъде да инвестирам? Ето болницата, детската. Това не е инвестиция като инвестиция. А какво? Тя няма да ви донесе приход. Значи инвестицията по определение... Тя ще донесе здраве за децата, които утре ще работите. Ама тази детска болница, вие ходили ли сте... Чух за хеликоптерите. Ходили ли сте на улица Здраве номер 1? Защото там се намира по-настоящем детската болница, дигната от Главболгарстрой, която сега ние ще бутнем. Вие не знаете ли, че ние имаме бетон, а сме го налели. Сега ще го бутнем, този бетон. Али... И според вас няма никакви дългосрочни инвестиции, никаква да сте чули поглед за такива. Ви да сте чули за такива. Ще много интересно взимам, някой да ми каже. Защо ще взимаме заеми тогава, след като да нямаме големи планове? За да ги откраднем. За да откраднем. Да, естествено. Както ви обясних, когато вие започнете да хапвате и да пивате по-скъпичко, то ви се ослажда, али? И вие естествено ще вземате още и още заем. Още повече, али? Че в случая с Сен Василев няма да ги вършите вие. Mm-hmm. Али, след това, приказахме с сини мои така добри приятели, али, що нямало да речем в бюджета нищо на тема демография. Mm-hmm. Е, на вас нали ви е ясно, че Асен Василев и Спецов, колкото я се опитват, Асен Василев няма опасност да зачене. Неговата демография приключва с него. Освен това, той е господин е на 47-8 години, така че неговия чисто полов прозорец, в който може да ходи на остров, както с прослутия запис, нали, той се оказа сам. Нали, правим код, правим, отиваме на острова. Не разбери, че него е чисто полов прозорец, в който е може да е около острова на яхта с млади момчета. Нали, ще се изчерпи съвсем скоро. Той я има едни 10 години, я няма. Да, но хората около него все пак има деца. Ако това е повлияло върху неговия поглед, върху държавата и държавните дела, това, че няма наследници, около него има, т.е. неговия хоризонт е скъсен поради тази причина. Неговия хоризонт е скъсен и това е факт. Това ли наистина е причината или вие така просто не, си интерпретирате? Аз съм убеден, че точно това е причината. И да, но около него има други хора, все пак, които пък имат деца, имат наследници. Да, т.е. възможно има следващи поколения, за които трябва да се помисли. Ама на тези хора, ако обърнете внимание, децата им се намират в чужбина. Вземете варненския кмет. Неговото дете учи в Льозе. Швейцария. Искате ли пробвате да видите колко пари струва? Мога да намерите на сайта Гима, между другото, да видите колко пари струва. Него не го интересува. В смисъл, тези хора, бъдещето на техните деца не е в България. И за това ли умърлят всичко? Разбира се. Вие ако нямате перспектива... Това е много тъжно, което казвате. И както много, ви казах, не бюджета. За една, в момента... За един финал на една година и поглеждаме с надежда към следващата година, защото този бюджет ще очертае параметрите и политиката на следващата Мария, ни политиката година. Сме казали от имен остров. В смисъл, не съм я казал аз. А защо го допускаме ние като общество? Ами, защото ние сме в, как да ви кажа, в ето, пасивна безпомощност. На българина, той се опитва се събори, вземете 2013-та, когато нали, излезе Пламен Орешарски и каза, аз предлагам Делян Славчев Певски за шеф на ДАНС. В рамките на, нямаше и 2 часа, събраха хиляди хора. Как си го обясняват? В момента нали, излиза същия този човек, вика на академик Денков момченце, обяснява, че ако не може да се оправи, той ще отиде за 2 месеца премиер и така нататък. И никой въобще... Никаква реакция. Нали, пара да не използвам така по, как кажа, нецензурна дума. Нали, реакцията е никаква. Нали, тези хора буквално не се подиграват в физиономите. Е, ви това го виждате всеки ден. Али, какви инвестиции, али, ще стигнем и оттам, ама ви представяте ли сте чуждестранен инвеститор, който си седи върху милиардите и съвсем случайно решава да ги изсипе в България. Али, както Microsoft искаха, нали, ако спомнете тук Gem Corp, щяха да правят завод за електромобили, нали, тя работи сигурно си ги спомнете. Ви представяте ли сте, си пуснете дебатите от Народно събрание, али, седейки с всичките си милиарди, зад вас, да го видите този зверилник, защото буквално е някаква нали, психиатрична клиника вътре. Нали, единия, който са казват Цончо, Плюйкът, Камила, някакви хора, щеля се сбият. Нали, и това следва да бъдат народните избраници, нали, някакъв елит на нацията. Ви представите ли си това нещо, го гледате 10 минути, нали, ви трябва да сте съвършено луд, за да си оставите парите в тази държава. Респективно, нали? Защото казахме, те имат смисъл, настояща сглобка, има 3 стратегически цели всъщност. Тя толкова с ни е казала, че има. Нали? Едната е Шенген.
Аз смятам, че много ясно, нали, австрийци и холандци, които сега вече им викаме нидерландци, ни казаха, че Шенген ще го сануваме. Ама сега... И по въздух ни пускат? Не, не, по въздух няма Шенген. Да, такова нещо не няма. Да. Ако обърнете внимание... Не, не, те могат да ни дадат, но ние няма да бъдем членове на Шенген. Чисто и просто няма да ви гледат личната карта, като кацата в Виена. Само, че стоките не се движат толкова добре по въздух. В общия случай има тир транспорт и така нататък. Ако обърнете внимание, България и Румъния, нали, са двете държави, които ако бъдат приети в Шенген, автоматически средностатистическия мигрант Муджахидин ще мога да дойде тук в центъра на София, където се намирам с вас и взема една тротинетка и отида в Амстердам. Mm-hmm. Или в Лисабон мога да отида. Или мога да отида в Париж, мога да отида където си иска. Те трябва да са съвършено лори, предположение, че FATF, извиняйте, ни каза, че ние тук май перем пари. Вижте, кои са в списъка на FATF. Mm-hmm. Там са изключително развити демокрации. Да. Нали, в кавички. Американското правителство през една от службите си ни обясни, буквално преди две седмици, че ние много не го разбираме борбата с финансирането на тероризма и така нататък. Ако сте ходили на границата, защото аз, нали, както как съм от Бургас, и така моето семейство има нали, имоти по границата, ми извиняйте, ама в България средностатистическия свинарник се пази по-добро от държавната ни граница. Да се върне към бюджета, защото... Нали, да, ама в бюджета ви да видяхте някакви сериозни пари за реформа. За да ни поканих, за да ни кажете какво има. Няма. Какво предизвиква вашия гняв, бунт? Вие казахте, няма. Гняв, бунт. В предварителния ни разговор вие ми казахте на мен, че един бюджет почива върху три основни стълба. Стратегически цели, каквито няма. Каквито нямаме. Шенген изчерпахме. Разбира се, еврозоната. Господин Василев, той тегли се по-че заеми, които, както ви казах, са по уста... Тоест, това е втория стълб. Задник. Как и за какво? Да, именно. Нали? Ние теглим заеми, харчим злободневно, нали? Папкаме. Съвсем логично. Вие, ако всеки ден слизате в ресторанта долу и фърнете по 100 лева за обяд, нали? Много скоро собственика на ресторанта ще се пресети, че той може да ви взема и 120. Mm-hmm. Нали? И така по веригата, това докога води до инфлация. Тази инфлация, разбира се, ще дойде след като това момче е на папка и отиде на острова. Но ние няма да изпълним мастерските критерии, ерго няма как да ни приемат в еврозоната. Дали, съвсем логично. Единственото, заради което биха могли да ни приемат 2025-та, в най-добрия случай, че ние сме толкова с малка икономика, дали, че деца вика ще ни пуснат и така за с културна цел. Дали, и третото нещо е съдебната реформа. Дали, ви виждате ли за каква свинщина става дума там? Единственото нещо, което, за което тия хора правят съдебна реформа, е да изперат един-двама тариката и да не могат да бъдат да върнати от островите. Е, това е съдебната реформа. За себе си я кроят. Разбира се. Нали? Абсолютно. Вижте какво представлява. Ви да видяхте някакви сериозни пари за реформа на съдилищата. Ако някой са фане да гледа бюджета на съдилищата, например, послушния им ръководител на Върховния административен съд, ако вземете последните 10 години, е нараснал близо 6-7 пъти бюджета на Върховния административен съд, на Върховния касационен съд. Срещу каква работа? Е намалял наполовина. Вярно, взеха им съдебна палата, нали, поради което. Но обърнете две от върховните съдилища, вижте как се движи бюджет на едното и как се движи бюджет на другото. И така, как се прави този бюджет и каква е целта в края на краищата? Ето, Асен Василев каза да се повиши стандарта на хората, като им се дигнат заплатите и пенсиите, те ще могат да потребяват повече, ще се завъртат в оборот тези пари и ще се възпроизведат. Да, ще доведат още инфлация. Е, това ще стане. Ама ако не пазаруват, ако нямат пари, пък те ще замръзнат съвсем. Не, няма да замръзнат съвсем. Значи, в България никой не умря от глад. Безугледното раздаване на пари. Ето ще ви дам пример, да речем, за социални мерки. Аз ви казвам, пенсионерите са доволни ето, от това. Това е първата, аз не знам пенсионерите дали са доволни, но това е първата година. Че малко им се вдигат. Не това е първата година, в която най-бедните не получават коледен бонус. Това е първата година, да. Аз поне за последните 10 не се сещам да е нито 13-та заплата, нито... Така, оставяме 13-та заплата. Говорим за най-най-най-бедните. Ако приемем, че на най-най-най-бедните
на които доходът им е трицифрен, той е 4-цифрен, им дарете 100 лева, те ще могат да хапнат на бъдни вечер, нали, нещо по-сничко, и им останат за 30 лева, им останат още 70 за нова година. Нали, могат да, дори да, на нова година да ядат за 50 лева, да купят за 20 лева играчка на хлапето. Един милион лева, това са, колко са? Това са 10 000 души по 100 лева. 10 милиона са 100 000 души по 100 лева. 20 милиона са 200 000 души по 100 лева. 22 милиона са 220 000 души, които вие може да ги зарадвате, да зарадвате техните деца. И знаете ли колко, що ви казваме точно 22 милиона? Това е един кирлив километър от чутовната магистрала Русе-Велико Търново. Искате да кажете, да... това не е значителна сума. Абсолютно. Която... Но въпреки това, да. Асен Василев не ги даре. Дали, за какво да зарадва... ги спести? Както ви казах, даре ги защото за... Защото в семейния бюджет казваш, няма да взема това, за да взема това. Тук... Спести ги, например, за да ги даре за инхауси, за обществени поръчки, за други работи, които влизат директно в неговия джоб. От социални мерки няма как да крадете. Вие не може да накарате някой, на когото сте дали 100 лева, за да хапне и да пине на бъдни вечер, вие няма как да му вземете 50 от тях. Обаче от строителя на магистралата може да вземете. Но то няма и магистрали, както вие казвате. Няма някакви нищо, големи проекти. Сега ще индексират цените. Как ще, крадат, когато няма сега инвестиции, ще... няма дейности? То за да крадеш, трябва да дадеш едни пари. Трябва да харчиш. Да направиш нещо. Трябва да харчиш. Дали е магистрала, дали е болница. И от тук да си вземеш твоето. Виж сега, тези хора, нали, и за крадене много не ги бива. Нали? Ако трябва да сме честни. Нали, не, те имат голямо желание, нали? За съжаление, нямат възможности. Това, че са завършили кой MBA, кой нещо друго в Харвард, няма никакво значение. Добре, ти в, вие в нашия... След това, да. Връщайки се на бюджета, нали, аз както ви казах, поради липса на стратегически цели, нали, бюджета, колкото и да го надуете, той все ще бъде за папкане. Нали, той ще се изпапка и това ще доведе до, разбира се, повишаване на инфлацията. До задлъжняване, да. Тези хора не ги интересуват, защото няма те да връщат. Не, говорим за държавата, бале, какво се да, случва. Да, и държавата очевидно задлъжнява. Сега, ние като държава, в интерес на истината, дълг към брутен вътрешен продукт, нали, сме на, сигурно сме в топ-3 в Европа, трябва да погледна последните статистики, така че ние може да теглим, имаме Мегдан да теглим много заем. Никаква грижа. Значи, деца казва, Асен Василев само загрява в момента. Той загрява преди това и страда от това може, тази възможност. Той изхарчи 9 милиарда за 3 седмици, нали? Ако спомнете предния му така. Явно, че ние опит. Като народ много не се впечатляваме, след като те получиха властта, значи ни харесва това нещо. Да, разбира се. Как да го обясним? Значи, те не са дошли с военен преврат. Нека да не се лъжим. Именно. Да. Мисля, дошли си с редовни избори. И Певски в това отношение е прав. Какво значи легитимно, нелегитимно? Точно. В крайна сметка, който иска да ходи да гласува, да е ходил да гласува. Дали, датата е била обявена, сега, да всички не е ясно. Един от спорните въпроси, в смисъл големия спорен въпрос, приходната част. Ами... Значи всичко е на ако. Вижте сега, дай Боже, обърнете внимание, нали, тук да. Вече приходната част идва един изключително голям проблем. Той вече наистина се нарича Асен Василев. Този човек няма идея как да събира приходи. Нали, Спецов е голям. Сега Спецов може да е голям, не знам, не съм го виждал, нали, в тази му... В смисъл, голям експерт и той каза... Да, който, нали, дори не може да си закрие фирмата като хората. Той продаря 7 милион акт от НАП. На сламен човек. Нали, да му викаме Стромен, да, на сламен човек. Обърнете внимание, обаче, преди няма и 2 години, Асен Василев обясняваше, че в българската економика се търкалят тени 8 милиарда. Точно така, да. Това беше, аз днеска го проверих, идвайки към вас. А се крадат. Се крадат 8 милиарда, значи това интервю, той е заедно за 3 години, по 8 милиарда, 2-4 милиарда трябва да имам. Извинявам се, Киро Петков, нали, първият баджанак на републиката. Това интервю е някъде края на септември 2021. Те взеха властта началото на юни 2023-та, нали, вече пълноправно, т.е. няма и 2 години. Нали, и изведнъж се оказа, че те 8 милиарда не само, че ги няма, нали, не са крадат, извинявам се, ами даже и дълг трябва да вземем, защото очевидно да. Той дед го има, не ни стига. Да. И сега в задачата се пита,
Нали? Кое от няколкото, така как да кажа, съвсем логични извода трябва да направим, кой точно ни прави бюджета? Значи, ако ги прикажеш тия работи, и утре се окаже, че нали, ти си говорил пълни глупости, значи си абсолютен некадърник и нямаш хахабер за какво става дума. Втория вариант, нали, е сега аз да ви твърда, че това не е чаша, е чиния. Нали, тоест, проговорило ме. Не, нали, коалиция е с глобка. Кораба майка, нали, което така предполага очевидно психиатрични проблеми. Нали, трети... Не, ще ви заведат дело. Ами, не ти да ми заведат дело, нали, аз просто разсъждавам както както един обикновен гражданин, нали, човек, дето има халхабер, нали, как се харчат държавни пари. Третия ви вариант, нали, вие много добре да знаете, че 8 милиарда ги има, ама да ви извика някой и да ви ползва един ваш колега, нали, Стойко Филипов, леко му пръс почина, аз съм голям фен, Тони Филипов, запетайка доктор, т.е. титлът се пише от към гърба на името, да ви, той каже, пачавра леке не хваща. Али, т.е. да ви извикала някой, али, да ви ползва като пачавръчка, да си изтрине честотиите с вас. И четвъртия, поне за пета хипотеза не се сещам, али, е просто вие вече сте във врътката. И ти 8 милиарда, нали, да сте на... Вие направо ги слизихте тези хора и очаяхте българския народ. Не, вижте, българския народ, деца казва, да излезе и да гласува. Ами, излезе и гласува. Народ, не, българския народ изляха ни 30% да гласуват. Това излезе българския народ. После, кой ни е виновен, значи съдбата на даващите се в ръцете на самите даващи се. На мен пак ми е интересна приходната част. Освен чрез заеми... Забележете, да, по какъв начин Асен Василев тръгна да събира приходи. Да. А че първо започнахме с бонус-донус. Да. Или донус-бонус, както искате му викайте. Тук, между другото, аз веднага мога да ви намекна за това, че са реализирани категорично две хипотези. Първата е тотална некадърност, защото да вярваш, че Румен Спецов е в състояние да управлява процес на подобен начин на събиране на приходи, трябва да си завършен идиот. И второто нещо, какво се случи на втория ден... Защо може това да го може? Ми, значи, аз съм чрез сигурен какво може. Да, не, ама, нали, започнаха да се подиграват с тях. Лукол не плаща данъци, нали, с СМС, къде, къде да ви дам банковата сметка. Нали, много добре знам кой не плаща данъци. Нали, няма нужда от... Някой да ме донесе. Да, именно. Да. След това, обърнете внимание какво стана, излезе Певски на бикофата на Асен Василев. Тук да стигаме втора до третата хипотеза, всъщност пачавричка. Нали, избърса с него, но каза, тая рота няма да стане. След което той се въртна на 180 градуса и, нали, тая рота не стана. След това щяхме да облагаме транзитния газ, който спомняте. Орбан и сръбския премиер, нали... Ще ви спрем Шенген. Да, няма Орбан Шенген. Между другото, да си въобразяваме, че Нидерландия и Австрия не са чули, така техните държавни мъже, в нашия случай, не са чули с германци, французи ли, и така нататък. Ли, на това дали я пуснем, защото, както ви казах, пуснат им Шенген, ли, тук идва муджахидина, взема една тротинетка и отида да убия някой щук под Айфелата кула. Нали? Така че това... Ми... Да. То е така, всъщност. Нали? Преди колко? Няма две седмици убиха човек с чук. С чук. Представете ли се 21 век в Европа? 21 за какво говорим? Наръгани деца в... С вяра в човека си е актуален и днес. Сега... Пак се връщам на предварителния ни разговор, в който вие очертахте трите стълба на бюджета, стратегически цели, как и за какво, и най-важното вие казахте, кой. Сега, този кой, само Асен Василев ли? Няма ли екип, няма ли хора? Толкова хора се изказаха срещу този бюджет, посочиха къде са грешки, че няма този баланс да се получи. Че какво това? Значи той няма екип, той има служители. Да, в Министерството на финансите има прекрасни... Той има цяла дирекция, ред се занимава с това. Той бюджета, вижте, това е една система от екселски таблици. Знаете ли какво каза? Само за секунда. Когато стана дума за министъра на вътрешните работи, да го уволнат ли, да не го заместник министър, във връзка с събитията... Заместник министър го уволниха. Да. И има ли право, няма ли право? И Асен Василев каза така. Аз съм си поставил условия. Работя единствено само с тези хора. И никой не ми се бърка. Ми, той си извоювал това право. Ами не знам какво право си извоювал. Еми, както, дадах ви пример с донус-бонус.
Дах ви пример с... Смисъл, дали дори да има някакви инструкции... С облагането на газовия транзит. Мисълта ми е, че няма човек излиза вътре, Делян Славчев, да каже, Певски. Няма да е така. Не. Вътре няма кой да му каже, той се е бил на това министерство. Именно, защото той си ги проверил, той си ги извоювал това право. Значи в министерство, пак ви казвам, на никой не му пука, защото бюджетът е за папкана. И на какво всички. Ма разбира се. Значи, ако някой живее с иллюзията, пак ви казвам, че в този бюджет има някакви реформи, че в този бюджет има някакво бъдеще. А опозицията? Каква опозиция? Е в лицето на БСП, на... Има на такъв Синята приватизаторка Корнелия Нинова. Ето има такъв Нинова. Народ. Вижте колко ярост. Мита на нали, Радостин Василев. Да. Дори Възраждане, ако щете. Дет, нали, махептен не са ми, нали, как да кажа, особено симпатични. Те си лаят от трибуната, само че 160 кусур гласа с 160 кусур гласа. Нали, петте за бюджета. Че има ли една професионална, тия сега ще пипат Конституцията, даже, да. Нали, те пред Коледно ще му го сервират и това да, нещо, че, извиняйте, има ли една професионална организация, която да не оплю простотията, нали, те наречената им съдебна реформа, която е стратегическа цел, една такава организация, ми кажете, нали, собствените им НПО-та им теглиха по една, но въпреки това, те с цялата си наглост ще променят Конституцията. За да не може да... Та ви за бюджет се чуете. Нали? Защото бюджетът е всяка година. Нали? Ма Конституцията да е веднъж. Питам, трябва ли редовия граждани, като мене, като вас, айде, вие сте по експертно ниво високо, но като мене, като нашите зрители, които ни гледат в момента, трябва ли да се интересувам аз от бюджета и да гледам трябва, какво правят тези хора, ми като не разбирам, как да реагирам, какво вижте, да направя? Всеки... Мога да поканя вас да коментирате. Всеки един гражданин, нали, той няма нужда да се интересува от целия бюджет. Ако вие, нали, слава Богу, не сте болна, нали, бюджетът на здравната каца за вас е изключително здравната далечен. Грешката беше нарочна. Не, нарочна е каца. Това е каца. Нали, тя е продънена. Да. Здравната каца. Нали, как ето 1 милиард отгоре, който отново ще се открадне. Нали, ако смятате, че нещо друго ще се случи, трябва да сте изключително наивна. Нали, слава Богу, ако не сте болна, нали, този бюджет вас не ви интересува. Но ви интересуват други пера. Интересува, например, пак казвам, ако имате дете, което е в училище, ще ви интересува бюджет за образование. Mm-hmm. Али, ако имате някакви други казуси, нали, ще ви интересува тая част от бюджета. Нали, чухте ли след протеста на, на артистите, на културните ни дейци, техният бюджет стана приоритетен на първо място. Разбира се. Ма то това от времето на Бойко Борисов, който се разреве и пищи най-силно, нали го му се дава. Пак ви казвам, бюджетът е за папкане. Това е. Вие казвате, нали, аз искам не баничка и буза, ами искам телешка паржола. Ако се даде на артистичния свят на културата, а повече пари няма ли да има ефект? Или какъв ефект и да има? Ма ви виждате ли някаква стратегия за тази култура? Ви погледнете как режат паметника, нали, с флекс. Защото този паметник харесва ни, не ни харесва. Аз дали съм за това той да седи или не, това е някаква форма на култура. Вземете, има, нали, аз съм офен на... Не мога да кажа, че журналист всъщност, нали, каза се Иван Стамбулов, да. Сула. Той има една много яка статия, как се прави конкурс за паметника на цар Освободител. Нали, може да намерите с неговия блог. Да. Нали, не знам, предполагам, че още си конкурси, седи там. Конкурси, с оценки. Именно с международни и така нататък. Нали, тук като някакви пълни варвари сме седнали. Да, бе, окей. Минах, коментирахме и? Тази тема. Въпрос е... трудно ли се прави бюджет единия? Има ли политика в нашия политик? Ето, отговора ви е веднага. Не, няма политика. Не. Как ще се осигурят приходите? Донос, бонус, няма да знае. Митниците трябва да се активират повече. И стигаме до тази идея за продажба на земя. Ще се продава ли? Няма. Но аз предлагам, нашите зрители може би имат въпрос към вас конкретно. Възползвайте се, скъпи приятели, уважаеми зрители на България 24, 02 кода София, 9880565. Питайте нашия икономист, експерт по аудита, не, експерт. Вие не, аз съм аудитор, как думата експерт изобщо не ми харесва. Защо? Хубава дума си е. Ето имаме зрител, нека да го чуем и после ще продължим с вас за земята, да видим истина ли или не истина. Едните отричат, другите казват, да, има такива намерения. Какво има да... Но извинявам нека се, да чуем. Нека чуем. Да. Добър ден. Алло. Здравейте. Дали истина или не, никой не може да каже. Слушам ви
той момчето каза, че не е експертно икономист. Не харесва думата. Не ми харесва думата. Иначе е експерт, да. Слушай ме. Да. Значи икономист е малко така една имагинерна територия, определение. То момчето горе-долу ми говори много добре и съм съгласен, но нещата върват много на зле. И с тия приказки нищо не може да се промени. Например, вие споменахте опозиция. Ама как? БСП, Възраждане, ИТН, един независим. Значи това е нещо много голямо, огромно. И те, например, днес ако кажат, ние се оттегляме, напускаме Народното събрание, подаваме си оставката от днес. Няма от утре да взиеме пари, няма да отговаряме, няма да не гласуваме. Искате да кажете да се откажат от депутатството въобще? Да. Значи, това са нови избори тогава. Първо няма такъв механизъм. Всъщност не са нови избори, по проста причина, че управляваща сглобка има коалиционно мнозинство. Да. Дори и нито един от опозицията утре да не влезе в Народно събрание, те и кворум ще си имат, и Конституцията ще променят, между другото, дали ако обърнете внимание. Така че единствено ще спестят някой друг милион на българската държава, нали, не вземайки заплати. Но истината е, че ние нямаме опозиция, защото така сме си избрали сглобката. Факт е, че сбирщината ГЕРБ, те реагират все ДПС пак, не е и ППДБ, ЛГБТК плюс там, каквото е, могат да реагират, но факт е, че те няма достатъчно... Тя опозицията за мандати. Това опозиция, защото е по-малкото. Тя винаги е по-малкото. Значи опозицията, така, че... от етимологията на думата, трябва да е противник на властта. Именно. От opposite, ако ползваме английския термин, че идва от латински, но няма значение. Така че те дори да се откажат утре, управляваща сглобка си има коалиционно мнозинство. Имаме зрител, да. Нека да го чуем. Добър ден. Добър ден, Иван Симеонов се обажда от София. В правните норми трябва да има иерархия. За съжаление, в сегашната конституция е нарушена. Естествено, всички знаеме как е било в Търновската конституция. Конституция се променя само с Народно събрание. Велико. Велико Народно събрание. Благодаря за поправката. Велико Народно. Значи, конституция може да се промени само с друга конституция. А закон може само да се промени с закон. Закона може да промени наредба, но наредба не може да промени закон. Това е много неприятно. От една страна стара конституция хваля, защото пак ще кажа, че в частта си за извънредно положение тя направо все едно пророкувала COVID-19, когато беше пандемията. Но иначе в частта си, където може да се изменя с закони, става така, че конституцията ще направим едно законче. Дали се срещате нашите закони, че имат по една страница изменения и допълнения? Да. Нашата конституция ще заприлича на това. Това не трябва да се допуска. Съдебната власт трябва да си има отделен закон, който най-подробно да регулира нещата. Конституцията трябва да бъде най-широката рамка. Ще превърнем конституцията в нищо. Що се касае за паметника, аз съм русофил, но съм съгласен да го махне, но искам вас журналистите да разберете, че трябва да има паметник на цар Борис III. Цар Борис III е ангел. Цар Борис III е мъченик. Не случайно има такава книга «Корона от Ръни». То просто, какво да ви кажа, той не е позволил нито съветски, нито германски снаряд да падне в България. Той е изпратил за източни фронт само
два влака, един санитарен, да, разбрах, и един болничен. Разбрах ви, господин Симеонов. Да? Предполагам, че в момента имате страшно много опоненти, от които са от страната на зрителите. Но... това е много важен въпрос. Mm-hmm. Много важен. Защото нещата трябва да се изчистят. Комунистите нарекоха монархофашизъм. Това хич не е добре, това е лъжа. Спомнете си невероятния... Само, че днес говорим за бюджета. Ако имате някакъв въпрос или коментар... Аз съм съгласен като ваш. След като аз съм делегирал правата си на народните представители, аз нямам никакво задължение да разбирам от бюджет, от атомна енергия, от присаждане на това, на органи. Аз съм делегирал, аз имам свои интереси, те трябва да мислят. Какви са тия работи, всички вече сме експерти по бюджет и атомна енергия. И по бюджет, и по конституция, по всичко сме експерти. Това не трябва да се допуска. Добре, много ви благодаря за това обаждане. Значи, вижте, аз... ние сме принудени, защото от сутрин до вечер едно и също анализи, бюджет, конституция, памет. Това, нали, и хората слушат, не го гледам перо по перо при вас. И наистина не е работа на средна българа. И длъжен да се понаучиш малко, да отвориш конституцията, ако става дума горе-долу, за да разбереш за какво се карат тези хора. Ама те на нас така не се подиграват. Аз съм му делегирал права, аз не мога всичко... Това се казва народен представител, да, защото представлява нас. Защо понеже ние с вас не можем да занимаваме цял ден, нали, да, за творчество. Малко време ми остана, искам за земята. За земята, какво да ви кажа, това беше поредния опит. Сега първо, дали това е истина, аз не знам защо някой се съмнява. При положение, че мисчето на Тошко Йорданов мисче беше. Да, той го изнесе. Ама те изкараха официалният документ, в който Асен Василев пита земеделския министър. Сега това все едно да ви кажа, че тази врата е там срещу мене, не е червена. Аз мога да се правя на всякакъв идиот. Ама то рано или късно. Ма не, той документът е там. И в него се казва, така и така, нали, кажете какъв е държавният поземлен фонд, нали, и кому продадем. Министерство на земеделието, нали, му отговаря. Факт е, че цената, на която, нали, се говореше да се случи тази сделка, първо, че тя минава през компенсаторки. Mm-hmm. Нали, проверете... Което какво значи? Не даваш пари. Не, тоест, не даваш пари. Свежи пари не влизат. Не, никакви свежи пари няма да влязат. Тогава какъв е? Поредната кражба, разбира. Поредната кражба. Ма ви виждате, Асен Василев, той се пробва всячески. Донус-бонус, земя ще продаваме, гъста ще обложим. Нали. Мисъл, ако мине, мине. Идва, нали, смисъл, неговия шеф Певски, нали, набива му кофата. Ама защо решихте, че Певски му е шеф? Ами защото той излиза и му набива кофата. И това го гледате всеки ден в Народно събрание. Той някой трябва събрание да го направи. По принцип трябва някой да го направи, наистина. Мисъл, защото това момче, ако го оставите да се разпиштоли, ви представите ли си до какви извръщения ще стигнем. Така че да, факт е, че има кореспонденция между Министерството на финансите и Министерството на земеделието, в която 700 000 декара, 700 000 декара, една пета от Държавния поземлен фонд, искаха да ги продадат между 5 и 8 пъти по-ниска цена, отколкото струват по принцип. А пък отгоре на туиз компенсаторки, и съвсем не случайно някой от опозицията попита, добре бе, кой притежава най-много компенсаторни бонове в България? Нали? Може да го проверите, ами няма как да ви го кажа, защото му осъди утре. Ама има такъв човек. Има такива хора, да. И се подготвил закон и начин, по който ви, той... Нали ви е ясно, че тази земя, освен че струва собственици пари, вие в момента, в който започнете да обработвате... Това е територия суверенна. Не, вижте, вие не му се изнесете, нали? Аз няма да изнеса. Няма как да се натваряте на гръб земята. Само, че утре веднага ще ви кажа защо тя е толкова интересна. Първо, че, нали, тя стоеността е така, каквато е, ви ще купите на 5 пъти по-ниска цена. Айде, майте на компенсаторка, да речем, че ще платите в брой. След това, да... Европейския фонд за гарантиране на земеделието, през механизма, наречен директни плащания на площ, вие ще получите огромна субсидия за тази земя всяка година, ако чуете къде е заровено кучето. Тя е дойна крава, това. Точно така, абсолютно. Това не съм. Не ми е минало през ума. Аз понеже, както ви как съм изодитирал бая държавни пари, да, имам, нали, необходимите, така, как кажа, необходими опит, нали, за да ви кажа. Не механизми, способи. То това да, е, да, както разгадаете. Как Европейския фонд за гарантиране на земеделието. Две окуражителни думи накрая. Ами, какво да ви кажа? Следващия път, аз предполагам, че тази
смисъл, тази цинична сбирщина, наречена не коалиция с Глобка или прочее, скоро ще си ходи на ротацията. Между другото, като тръгна да ви казвам, аз се довърших мисълта... Едно изречение. Да, за тестовете писа. Денков каза, че изпълнил 60% от програмата на правителството. За 6 месеца, т.е. той изпълнява по 10% на месец. Още 4 месеца идва време на ротацията и директно да си хориш, защото е изпълнил 100% от програмата. Дет никой не е виждал. Това ли ви оптимистични да. Така че, хорете, да ви кажа на вашите зрители, на всички останали, хорете и гласувайте, защото съдбата на давещите е в ръцете на самите давещи. Идете и гласувайте, но не за тези, които са в момента. Гласувайте за когото искате, ама идете и гласувайте. Да, добре. Ако пак си ги харесате, па изберете си кой вас прави. И ще раздаваме дойни крави. Добре, много ви благодаря за това. Всичко най-ви желая, вас и на вашите зрители. Да, предполагам, че ще се виждаме в бъдеще. Да си пожелаем весело посрещане на Коледа, Нова година и дай весело Боже. Весело посрещане, както ви казах, на най-бедните да. Няма да им дадат по 100 лева. Да, пак дали? Тъжно завършихме, но... Това е положението. Надявам се, че така, куража. Положението е такова, куража в нас. Благодаря ви много още. Абсолютно. Веднъж. Всичко най-ви желая. А ви останете с нас, уважаеми зрители, за следващата ни среща.